пероксид или така наречената кислородна вода, калиев перманганат, течен сапун, който го сме разтворили предварително и различни цветове осветители. Цилиндърът се държи с 3 пръста на нивото на очите. Сега добавяме кислородната вода. С етикетчето към вънта. Обутвам очите и пак хубаво. Сега добавяме и разтворът на течния сапун. Сега оставяме пробитките, защото реакцията ще стане бурна. И слагаме осветители. В случая ще използвам сини-зелен цвят. Аз съм малко едноцветна, ще добавя само жълтичко. И за да ускорим реакцията, ще добавим разтвор на калиев перманганат. Сега наблюдавайте деца внимателно.